Защо си залепил? Купона е у нас! Брат, искам да се чупя от къщи! Добавят хищни, ало да е лесно! Hello, здравейте! Nice. Първо радвам се да ви видя. Как се чувствате тук в Кан? Кан винаги е невероятно изживяване. Когато сме тук, имаме възможност да говорим за световния мир, социалната справедливост, икономическата устойчивост на медиите и киното. Имаме възможност да сме част от международния филмов пазар, където никой да не бъде изолиран от мисията на Обединените нации. И това винаги е прекрасна възможност. И разбира се, тук са всички знаменитости. Невероятно е да си тук. Ще ни разкажете ли повече за това събитие днес? Ние сме на американския павилион в фестивалното градче. Аз съм от Съединените щати и американският павилион е невероятно място. Голяма чест е, че сме тук. Това, което правим, е да представим в Кан изложби, маркетинга си и програмата си за годината, филмите с кауза. Днес имахме представяне, презентации на наградите ни и среща с медиите. Какво е мнението ви за българския филм «Смартфон от беглец»? На първо място, аз много харесвам тази тема. Златина е силна жена с силен екип зад гърба си, която прави невероятни филми. А България е прекрасно място за заснемане на филми и всички трябва да знаят това. Това, което ценя във филмите на Златина е, че те имат кауза, независимо дали става дума за Дякон Левски или пък за смартфон от беглец. Те помагат за бъдещето на децата. Децата са бъдещето. Нужни са повече семейно ориентирани филми и е прекрасно, че можем да помогнем за представянето на един такъв. Ние благодарим за наградата на смартфон от беглец. Каква всъщност е тя? Тя е в категория детски филм, която е изключително важна. Децата са бъдещето и наградата е за най-добър интернационален детски филм. Здравейте, изключително ми е приятно да ви срещна за поредна година тук в рамките на 71-ият кинофестивал в Кан. В ръцете си държите тази прекрасна награда, която е за нашия български филм «Смартфонът беглец». Каква е тя? Кой ви я връчи? Разкажете малко повече. Бих предпочел да сме на плажа, но вчера валя много, днес е по-добро времето. Тук сме за четвърта година, втора награда за наш филм. Един много приятен момент за продуцента, главно, защото моята дейност е особено по време на снимането, на монтирането и сега просто се наслаждавам на хубавото време. Слати, за теб какво означава това признание? Ами, означава много, защото след толкова много труд, усилия, борба, да бъдеш оценен и то на международно ниво, е много приятно. И силно се надявам, че просто на този толкова приятен детски филм ще му тръгне и ще бъде оценен и на други нива, и на други места. Тази награда, нали, тази награда се получи от една международна организация, която се бори за мир и за добруване на всички на планетата. И аз много се така съм развълнувана и се радвам, че те успяха да уловят в един приключенски филм за деца хуманната нотка и това, което ние сме целяли да изразим, нашата надежда, че децата ни ще растат наистина човеци. И то се оцени на скрининга на филма и затова не беше връчена и наградата. И малко направихме интервю и с Анжелик Моне, принцесата, която всъщност връчва тези призове. За първи път връчва награда в категория за детско кино. Това също е много важно.
Ами от децата тръгва светлината в нашия свят, така че тя наистина беше щастлива да открие нашия детски филм «Смартфона беглец», който няколко месеца по-рано пък беше открит от германски разпространители. Филмът вече се разпространява в Германия, Австрия и Швейцария. И тук сме щастливи да разберем, че филмът ще намери път и към щатите най-вероятно. Затова сме и в Кан, защото се срещаме наистина с ценни възможности филма ни да стигне до голяма публика. Да, наистина до момента какви срещи успяхте да осъществите тук за разпространяването на вашите проекти извън границите на страната ни? Защото да, в България те са вече признати, но в чужбина. Ами, ние имахме срещи насрочени от преди това с селс компании, но принцеса Анжелик Моне също, нали, също се занимава с разпространение на филми и като че ли така реверанса ще бъде върнат на нея, защото естествено тя показа най-така силна ангажираност към филма ни. И се надяваме, че тя ще успее да му намери правилната публика. Филма го видяха българските деца в Лондон. Това беше първата среща с така реалните зрители на филма. Неописуемо беше. Аз отдавна не се възторгвам прекалено много, но бях общо взето много впечатлен от това, че една майка ми каза: Максо, едва на сила го докарах в салона да гледа, защото са свикнали да гледат телевизия, нали, и да играят на игри. Сега кака не мога да го изкарам да си тръгнем, сина й. 8 годишно дете. И след вече, като ни забелязаха на Кикифе, в Швебиш Гмонд, един град близо до Штутгарт, ние вече имаме така едно добро самочувствие. Европейското разпространение в немско говорящите е вече поверено на определени хора и за световния пазар на Анжелик Моне. Така че ние и да преговаряме вече от тук нататък би било така излишно с разпространителя. В България имахме възможността да видим филма в рамките на кинофестивала в София, София Филмфест. Тогава какво виждахте в очите на децата минути след прожекцията? Защото реално премиерата все още не е осъществена и за кога е насрочена в България? На прожекцията по време на София Филмфест присъстваха деца от театрални школи, които така възторжено очакваха нашите актьори Симеон, Матей и Васи. Не само за автографи, а и за да си разменят някои ценни актьорски тайни. Бяха много въодушевени. Нашия филм е наистина много детски. Ролите се изпълняват от деца. Децата в България са жадни за своите теми. Те искат да виждат себе си в киното и аз мисля, че с това е ценен нашия филм. Защото българските деца ще видят себе си в смартфона беглец. Аз бих искал да отправя едно обращение към тази финализираща един продукт институция, българските кина, да се така да с детски жар и плам да се включат в... Защото в България е много трудно показването на филми. Да дадат шанс на този филм. Аз само прекъснах да... Да, да. Идеята ми е, че така не трябва да се гледа само в приходи, колко ще влезат и какви пари ще се спечелят, а наистина да се работи за децата. И тук си позволявам да цитирам Нешка Робева, която целият живот мина в това да работи с деца за полза на България. И тя казваше, че без тази работа
няма никакви успехи в нито една област на живота. Изключително елементарно и така обикновено нейно схващане, което се оказва изключително верно. Когато имам предвид, че всички деца потънаха в YouTube, отидоха в, така, в чалгата, в кича, в пошлостта и много трудно и нашо, деца казва, усилие по някакъв дискретен начин с любопитството на доброто изкуство да ги приобщим, да ги накараме да четат приказки, книги и по-нататък, след това да общуват повече на едно по-финно ниво. И в тая посока мисля, че сме си свършили работата. И искам да се обърна към зрителите на прекрасната телевизия канал 3 с благопожелание за успех и за много светли и хубави моменти като този. Да, това е наистина телевизията на народа, защото като че ли навсякъде другаде срещаме стени от нежелание да нещо просто. Нежелание да ни да бъде дори видяно това, което сме произвели. Първите думи на откъсо не, това не са нашите актьори, това не е нашия филм. Не можем да го популяризираме, защото нашите актьори не участват в него. И ние се оказваме в една ситуация, в която сме произвели нещо, искаме да го покажем, а няма как да го популяризираме. Просто като че ли отлагаме все повече във времето премиерата за България, защото трябва наистина да преодолеем една много сложна задача на пиара, много сложна пиар задача, наистина да стане достъпно до хората, че такъв филм има и ще бъде показан по кината. А от друга страна пък се срещаме с проблема филма да бъде програмиран в кината, защото детско кино, пък и българско кино изглежда, български филм и детски филм се явява много трудно за тях да намерят ниша и програмна ниша и да можем да го покажем. Ми се искаше и да ви попитам, тъй като самата премиера е все още дори мисля, че не е насрочена за България. Не, да. Да отлагаме, искахме да го покажем на през септември. Оказа се, че има други премиери, не искат да го... Български и международни. Тръгнахме към средата на октомври. То се оказа, че целият от средата на октомври до средата на ноември, до края на ноември текат фестивали и също пък малките кина не могат да го програмират, освен в някакви определени часове. Просто много се объркваме самите ние как да осъществим, как да си плануваме премиерата и така че да все пак да имаме шанс филма да бъде видян. Да, но ето, че вече сме в Кан и вие женете успех след успех. Представихте филма Извън граница, а пък и тук в рамките на събитието имате вече награда. Смятате ли, че филмът е вече по-признат извън рамките на България? Определено е така. От егоистична гледна точка, нали, фирмата има по-голям интерес този филм да бъде показван в чужбина. Но чисто хуманна и чисто българска такава, това вълнение, което искаме да споделим с нашите зрители, е много по-голямо и то ни натъжава. Специално мен. Не знам преди си Слава какво е. И за финал, какви са предизвикателствата, пред които се изправяте от тук на сетне, свързани с смартфона Беглец? Какво предстои? Предизвикателствата пред нас са тези. Ние искаме да го покажем сред българската общност в чужбина и ни предстои отиване в Париж и показването на децата, българчетата, които живеят в Париж. Бихме искали това да направим и в Рим. Разбира се, след това да можем да го покажем и в България, защото това е основното за нас. Никакъв проблем не е да се дублира филма на английски.
просто почти нищо не струва в Америка да бъде дублиран филма. Така той ще има вече шанса да бъде разпространен в английско-говорящия свят, но ние наистина искаме най-напред да си получим признанието в България.